бонус видео. Сесията започна. Както всички знаете, какво значи това? Че вече имам изпити. Имам изпити следващия понеделник, след това края на следващата седмица и след това на 30 януари. Това са ми трите изпита, защото успях да се освободя от всичко друго. Защо ви обяснявам това? Ами както казах в миналото видео, някой ми беше казал да ви показвам повече в университета. И понеже няма как буквално да отидем и да ви покажа какво се случва в университета, защото през следващия месец ще стъпя около 3 пъти там, ще сте с мен на моята подготовка. Ужас! А защо реших да го направя на видео? Ами защото понеже през сесията имаме малко повече време вкъщи и понеже само да уча ми е скучно, реших да го разнообразя малко, да го направя малко по-интересно за себе си и да ви предоставям видео всеки ден, ако успея. Това оказвам много ей така, просто защото си мисля, че това обещание ще издържи около 2 дена и след това пак ще ми напрезде. Но няма значение. Днешният предмет е физика. Това е първият ми изпит. Днес ще наблегнем на кинематика и динамика. Пълни глупости. Естествено няма да ви занимавам с това, което буквално уча, но се замислих как мога да си направя ученето интересно. И преди да си отговорим на този въпрос, нека да сложим очилата за учене. Не знам защо всеки път си ги слагам по 16 пъти. Явно ми харесва да ме болят очите. Тъй като се гледам, прича малко на интелектуалец. Здравко, моят съкратяран предложи да си направя песничка от формулите, които знам и да ги запомня по този начин. However, има един малък проблем с това. Ако всъщност реша го направя, песничката ще е не повече от 1,5. Защото, ако се замисля, всъщност това са ми знанията по физика. Никога не съм бил добър по физика. Което е странно, защото е един от малкото предмети, които всъщност са ми поне малко интересни. Но там никога не ми е варял. И сега отново трябва да уча. Какво общо има физиката с това, което всъщност аз уча? Нищо. Но трябва да изтикам някакси първия семестър. И когато бях загубил почти всяка надежда, учението не ми е забавно. Хрумна брилянтна идея. Понеже правят на песничка от формулите е непосилно за мен, може да чета теорията и да си я направя на песен. Готови сте за кринч? Готови ли сте да ви пея теория по физика? Какви неща се случват в този канал? После се чуя защо нямам гледания. Фрибит, изтегли го от YouTube. Нелегално! Движение на тяло, което е хвърлено хоризонтално с начална скорост V0, от някаква височина. Това движение е по-сложно и може да се разложи на две просто независими движения. Праволинейно, равномерно, хоризонтално направление с скорост Vx равно на V0. Вече имате ли болест на мозъка от този кринч, а? Ако не, мога да продължавам. Но понеже и аз не искам, няма. Не им благодарете. Стана как виждате ми са супер очертани, силно са нарисувани. Последното и трето нещо, което всъщност ми хрумна и което може в крайна сметка да направя, е да уча докато тренирам вкъщи. И реших да правя коремни и лицеви и набирания примерно и след всяка серия около минута и нещо да чета и пак да правя една серия. Да видим дали ще се получи. И понеже няма как да държа телефона, докато се набирам, също така и учебника, което е по-важно, защото сме тук да учим, ние снимаме глупости, реших да сменя набиранията с клекове. Накратко, тия методи добри ли са? Не! Тия методи полезни ли са? Не! Тия методи приложими ли са? И стават ли наистина, за да се учи и да се запомня по-добре, докато всъщност правиш нещо полузабавно? Не! Така че,
Какво е за това видео? Напълно безполезно е, а вие го гледахте около 6 минути, двойния уип. Уу! А, да, мерси, че който го е изтърпял, мерси много, оценявам го. Ще се видим утре или в други ден. Ще се опитам да правя такива междинни клипове от време на време, които ще са по-глупави от принципните, които също са доста глупави, така че да, като цяло канала ми не е много за интелигентни хора, но ей, няма значение. Мерси отново, че гледахте, след другия път. Чао! Little, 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 little